ще се завърти Да. Това не е гаранция. Няма че има гаранция приятели. по принцип за тия неща. Това е така, но това, което исках да кажа, го казах и това е, че е много трудно Аз жена. исках да разгранича двете неща. Ти казваш мъжа сваля звезди, така. Окей, аз какво трябва да направя в тази ситуация? Ние се виждаме с нея. Тя примерно и липсват тия 3 критерии, заради които аз не мога да я вкарам в сериозна връзка за себе си. Тя може би не го осъзнае или го осъзнава се тая. Аз какво трябва да направя в тази ситуация? Да я чета лекции или не да я да й казвам оставиш. колко е красива, да направим секс и да ни е приятно заедно, да надграждаме емоционално позитивно и да си Ама правим тя се комплименти за привързва. хубавите неща, или да седна да й чета лекции. Какво аз Тя трябва да по направя? този начин В случая, се аз да не съм привързва. буклук. Не, но да му... По този начин тя се привързва, тя почва да си мисли някакви сценарии в главата, как вие ще сте заедно, не знам си какво си. И накрая малко става разочарована, като разбере всъщност Просто бъди каква е честен. реалността. Да, ама Да, точно бъди те са, честен. както изброяваме, те са примерно 15 критерии. За вас са 15 Добре, критерии, които един мъж трябва да ги има ама задължително. просто- При Както и за такава нас, примерно. ситуация, в такава ситуация просто бъди честен, както Ани каза.